И здравейте, приятели! Аз съм Коти и добре дошли отново в канала ми. Снимат толкова Samsung, че чак ще ви покажа. Изчакайте безусветно. Гледайте. Само ме гледайте. Вижте какъв е този Samsung. И да, много е странно, че някак снима добре и звука е, но няма проблем. Сега ще се прехвърля от моя си Samsung, който е S25. Тук нещо от Samsung, нещо ми спря клипа, така че да се преместиме от новия Samsung, най-новия. И така, това от най-новия Samsung S25, ние ще снимам другата част от след няколко дена, тъй като това видео не успях да го открия по другия телефон и сега го открих. Не знам, пише в галерията, че снимам 2003 на 30 март. Тук нещо майка ми говори нещо, но да продължаваме към клипа. Да продължаваме към клипа. Ето, тук сме. Това беше пак прехвърляне. Абонирайте за канала, оставете по един още едно лайк и чао! Чао! Да, и като ви кажа чао, имам предвид чао!